които са отговорни. Вие си спомнете как реагирахме ние на времето, когато същата подобна атака се фокусира, избра цели в кабинета на Обединените демократични сили, направи се масова смяна на министри. Вярно е, че по този начин в последствие постепенно министър-председателят, т.е. моя милост, излезе като мишена, но все пак мандата беше изкаран и реформите бяха направени. Същото трябва да се направи и в момента. Трябва да се снеме мишената, върху която е стоварен огъна, и трябва да бъде върната инициативата в ръцете на ГЕРБ. Това са ходовете, които трябва да направим. Мишената е господин Цветан Цветанов и върху него е огън. Така да се допуска в момента, ако вече не е станал мишена и самия министър-председател. Само да се върнем на условията, при които бихте подкрепили вота на доверие. Свихте три пръста, внимателно ви гледах и слушах. Това ли са трите условия? Българските поставите интереси, войната да продължи решително, както започна Николай Младенов срещу дипломатите, да продължи в специалните служби и навсякъде, където има, там да бъдат подменени всички кадри, които са от тройната коалиция, които в момента воюват срещу правителството, и да бъдат освободени тези членове на правителството, които са загубили инициативата и са му отнели възможността то да задава темите на българското общество като важни теми и да се върнат към най-важния въпрос, да не допуснат в никакъв случай цените на българските хранителни продукти. Аз няма да спра да го повтарям това, защото на фона на обикновеното българско семейство този въпрос е много по-важен, отколкото какво СРС ще извади утре Цятко Цветков и Алексей Петров. Те се интересуват хората олиото, защо е 2,85 или защо е 3 лева или 3,50, зависи на пазар. Това е по-страшният въпрос за тях. Т.е. да си вземе инициативата и да ги защити правителството, защото зависи от него. Колкото до промяната в кабинета, за която вие говорите, между впрочем, прави ли ви впечатление, че от Българската социалистическа партия предлагат същото? Те предлагат да се мине на вариант втори кабинет на премиера Бойко Борисов, с водещи фигури в него, като Кристалина Георгиева, сегашния ни еврокомисар, Росен Плевнелиев, който има безспорно висок рейтинг и доверие сред министрите. Не вярвай на данайците, когато ти поднасят каквото и да било. Това е правилото от атаката е от БСП, от хора около президента. В никакъв случай те не са хората, които могат да диктуват или да дават съвети на Бойко Борисов. Ще бъде наистина приемане на троянски кон в крепостта на ГЕРБ. Поред вас какъв мотив от БСП? Няма нищо общо това, което аз казвам, с това, което говорят БСП и ДПС. Аз казвам, че Бойко Борисов трябва да влезе в истинска битка с бившата тройна коалиция. Да отстрани кадрите им. Това БСП няма да кажат никога. Вижте, това неминуемо изпитание. Аз казвам, че Бойко Борисов... В самото ни общество, нужно ли е 20 и кусор години след началото на демократичните промени толкова много да се изострят настроенията в обществото, да имат такова силно противопоставяне? Какво се интересуват хората, дали управлява тройната коалиция Станишев, Борисов или Жан Виденов? Хората желаят спокойствие, желаят да имат работа, желаят това, което вие казвате, да купуват хляб и да могат да си позволят да купуват хляб. Хората да, но битката е друга. Просто в момента се води друга битка. Има подменени теми, има други въпроси, които са поставени на дневния ред. Просто хората в момента, никой не му обръща внимание към хората. Социалният президент се отнася в момента съвършено цинично. Той иска да пробута руските интереси. Той това прави в момента. Толкова очевидно за мене. И успява. Ето, българското правителство е едно от няколкото държави, мисля, че 2-3 са държавите, които не е уредило своето участие в газопровода Набуко. Ето го резултат. Това е. Тоест, вижте как е подменено. Не ни интересувате тук нито българи, нито цени, нито хляб. Кой се интересува от вас? Я дайте тук Южен поток, дайте АЕЦ Белене. Това е, което руснаците казват. Винаги ще го казват. Никога не са се интересували от това как живее България. Тъй като малко време ни остава на финал, да прокоментираме различните сценарии, господин Костов. Ако прокуратурата установи, че изтеклите разговори в публичното пространство са записани със специални разузнавателни средства, какво следва от този сценарий? И какво следва от други? Следва директна отговорност за изтичането на информацията от хората, които са ги подписали. Така.
А при втория сценарий, ако прокуратурата установи, че изтичането е не заради СРС-та, че те са записани не с СРС-та, тогава е много лошо. Тогава е много лошо за това, защото никога не знаем кога ще спрат тия СРС-та и не знаем в каква степен пробива в системата националната сигурност колко е голям. Просто не го знаем какъв е пробива. Това е много лошо. Това означава криза на националната сигурност. Защото знаете ли какво означава? Това означава, че частни лица послушват всеки, който си искат. И ако частни лица, частни организации могат да правят това в България, каква България, какъв Шенген, какъв Европейски съюз, кой ще ни даде тайните на Шенген? Може ли да си представите? Кой ще ни съобщи издирвани престъпници, защита на общага? Кой изобщо ще ни включи в кръга, ако знаят, че в България някакви частни лица в състояние се доберат до тази информация? Никой. Относно съдържанието, ако пък се докаже, че това са наистина СРС-та и не са монтирани, т.е. че министър-председателят примерно дори е покровителствал някакви фирми, контрабанда, какво тогава трябва да се направи? И тогава много лошо. Тогава е много лошо. Тогава ще мислим пак. Но това е най-лошото. Ваше беше пророчеството, че който СРС чете, от СРС умира. Така е. Това, че е казано в евангелската мъдрост, никой не е пророк в собствената си страна. Смятате ли, че ГЕРБ ще кръсне от този скандал по-силна? Знаете ли защо? Исус Христос го е казал. Казал го е за себе си. Не се приема от хората за пророк. Обаче той е бил месия. Той е бил нещо повече. Нали, не искам да влизам в това. Това не означава, че пророка не е пророк. Не означава, че прогнозата не е вярна. Означава просто, че е вярна, но другите не я разбират. Не я приемат, не я искат. Въпросът, че месията е само един. Плашат се от нея. Не искат да чуят истината. Това е собствената страна. Това искал да каже Исус. И знаете ли, последвали са го други хора. Последвали са го хора не от неговия Назарет. Последвали са го други евреи, последвали са го други араби. Извел ги от онова огнище на конфронтация и ги е направил цивилизация. Така ли виждате вашата политическа мисия? Не, аз моля ви сега. Нещото аналогията е много, много, как да кажа, много близка. Спасителят е един само. Аз мисля, че на управляващите от ГЕРБ в момента им трябва много хладно кръви, много трезва преценка. Ако искат съвети, ако искат консултации с нас, ние разбира се ще бъдем на разположение. Ситуацията е много тежка. Тази отнета инициатива може да доведе. Един Господ знае докъде. Може да изкочи изведнъж проблем с някакъв фиктивен износител на цигари, който може да се окаже голяма българска фирма, за която отговаря някой от ГЕРБ, висше поставен политик, и която фактически е източвала данък добавена стойност. И тогава стане още по-страшно. Защо не наричате нещата с истинските им имена? Така... Защото това загатва Ваньо Танов. Аз не го знам какво ще каже Ваньо Танов днеска пред следователя или утре пред парламентарната комисия или други ден пред медиите. Аз не го знам какво ще каже. Добре. Не знам още какви зайци ще извадат от цилиндъра. Благодаря ви за